Здравейте, скъпи приятели и последователи! Днеска ще продължа темата за нашите партньорски и любовни отношения. Понеже в практиката ми най-много запитване съм получавал относно нашите отношения. Много често единият партньор обича, но се съмнява в чувствата и мотивите на другия партньор. И често партньорът, който обича, ме търси с запитване. Дали отсрещния партньор ме обича, дали иска с мен да се жени, дали идва само за сексуални контакти. И много често отговорът, който давам аз, е, че отсрещният партньор или не обича, или не желая да се жени, или че идва с намерение само да се удовлетвори сексуалните нужди. И тогава питащият партньор остава разочарован или не е доволен от моя отговор, защото не е получил този отговор, който желая да чуе. И тогава ме питат дали се занимавам с магически практики, дали можем да оправим положението, дали отсрещният партньор може отново да ги заобича. Но аз не се занимавам с такива практики. И тогава клиентът казва, аз ще потърся такъв човек с магически практики, може да ме оправи семейното положение или любовните отношения. Имах такъв случай преди 5 години. Една жена беше ме попитала дали мъжът ти ще се върне обратно, защото мъжът беше се влюбил в друга жена, но мъжът беше поставил условия. Или приемаш аз да живея и с двете жени. Ще направим график. Някои дни ще идвам при тебе, някои дни ще отивам при другата. И жената се интересуваше дали мъжът е влюбен в другата жена. Отговорът ми беше, че мъжът е доста влюбен и няма да се откаже. И ти ще решиш как да продължиш тази връзка. И тогава жената беше ми казала, че ще потърси човек с магически способности. Или човек, който прави магически ритуали. И аз бях забравил за този случай, но скоро получих информация относно този случай. Жената отишла да търси такъв човек, който прави магии или който може да върне съпруга. И това нещо е коствало доста пари. Примерно аз тогава, преди 5 години, ако съм взимал 20 лева за тази услуга, магиосникът е поискал около 400-500 лева за тази услуга. Така че преди да предприемете нещо относно тези магически практики, да имате предвид, че може да платите доста голяма сума. Ако ви е интересно, може да ме последвате в Facebook на Astrology by Metin. Ако имате запитване, може да ми пишете през Messenger или на телефонния номер, посочен на моята астространица.